Уважаеми, петима Петко не чакат, обаче като станат шестима, стават шестимата от Ремс, врагът, с партиен билет. Какво имам предвид? Знае само Корнелия Нинова! Абе, къде е Маришки? Щаба с умните глави отново ще говори за вирусите. Всека седмица и чували за трупове. Всички ще умрем. А Сидра стана прек наместник на Господ в земите на клета майка България. Пенсионерите штракат с пръсти с по 50 лева на калпак. А една Митка пролет не прави. Какво имам предвид? Бъдете разкошни. Уважаеми, в тези смутни времена, когато баба ти е дедо и дедо ти е баба, човек не знае как да започне един обикновен откриващ анонс, за да е политически коректен. Не мога да започна просто дами и господа, защото то вече има и нещо трето, освен дамите и господата. Има и четвърто, притеснявам се много, че идва и нещо пето и накрая всички ще бъдем друиди. Но това е един много простичък опит да се направи леко на интересен от самото начало на предаването, което е, признавам си, напълно излишно. В следващите минутки ще видите един своеобразен полет над нощта, нощни птици и каквото още там си решите без роял, но важното е, че преди всичко са новините, както ние ги виждаме, стегнато и резюмирано. Нашата велика репортерка Поли също има какво да ви покаже, така че отивам да си седна зад огромното бюрце и да стартирам това невероятно предаване. Добър вечер! Уважаеми, вие хубаво свалихте маските, започнахте да се пипате по носа и устата и да си ближите дръжките в градския транспорт, но не бързите да се радвате, нищо не е отминало. Не, до нас достигнаха кадри от дискотеката в Ухан, където се е провело откриващо тематично парти под надслов COVID-20. Организаторите твърдят, че са взели всички мерки за разпространяване на заразата. И от едно парти директно ватко на друго. Затова бързо, по лайсната, кое от кое е по-силно? Много ви моля, сега ще ви подложа на един тест. Случвало ли ви се да сте компания мъртво пияни приятели и в 3 часа през нощта да ви свърши пиенето и да решите да отидете до денонощния магазин? Как ще отидете? А. Пеша. Б. С автомобил. Специално за врачаните махаме първия възможен отговор, защото въобще не могат да го разберат. Но останалите, какво ще направите? Докато мислите, ще ви покажа още една опция. С. С танк. Да. Много правилно ме чувате. Вероятно и правилно виждате с танк. И то не какъв да е танк, а руски Т-55. Точно така са решили да отидат до магазина за алкохол. Мъртво пияна компания поляци барабар с танкиста. Откъдете, момичета и момчета, може да видите две неща. Първо, поляците са много по-подготвени в сравнение с 1939 година, а полските полицаи са толкова добре обучени, че могат да спукат гумите дори и на танк. С танк могат да се справят, но с бургаска батка никога. То се оказва, че никой не може да се справи с бургаска батка, защото в морския град се заформя изключителна криза. Бургаските мъже масово отказват да признаят бащинството на новородените си деца. Причината, която изтъкват, е, че на тестовете за бременност се появяват 2, а не както се очакват 3 черти. Това категорично доказва, че новородените не са от тях. От община Бургас веднага взеха мерки за решаването на кризата и организираха специален транспорт за изселване на бебетата. Вие не вярвате? Но това си е факт. Ние оставяме на морска тематика, защото 20-годишна феминистка заведе дело за изнасилване срещу човекът, който е спасил от удавяне. Госпожица Блум, е това красиво същество, разказва как била на кея и решила да скочи в бурните вълни, но в момента, в който го е направила, ударила главата си в плиткото дъно. В този момент мъж се хвърля да я спасява и със сетни сили успява да открие ръката й в мътната вода и да я изтегли на кея. Когато се свестих, разказва тя, изпитах отвращение от този космат мъж, който ме е хванал и ме е дръпнал в каквато посока той е пожелал да отида. В момент, в който аз не можех да се грижа за себе си. Без да иска моето съгласие, той е заповядал на тялото ми да излезе на повърхността. Батко, това е Лазаре, стани. И Лазар става.
Как така ще заповяда? Не знам. Сега го съдя, казва тя, защото това, което той е направил, е буквално изнасилване. Той упражни патриархалната си власт над мен и ме държа за ръката. Без мое съгласие и сега трябва да си понесе заслуженото наказание. Абе, момичета, какво ви става, бе, брат? То верно. Мъже не останаха, много се отказаха, ама изпъркахте ли, бе? Съжалявам за ударението. Сега Мич. Бюкянън. От спасители на плажа. Какво да правиш с буя? Какво да правиш? Съсипете и тая престижна професия с тия щуроти. Вместо спасители за сигурността на плажа вече трябва да наемат рибари. А изкуственото дишане ще се прилага сигурно дистанционно, през Zoom, ако сещате за каква програма говоря. Но само при предварително попълнена декларация за съгласие от давещия се, не по-късно от 72 часа преди удавянето. И на плажа. Но да сменим темата, много ви моля. Сменяме темата много нагло и без никакво одобрение. До този момент бях чувал за царевица ГМО, краставица ГМО, домат, на който тарелката има повече вкус на домати от самите домати, пилета, прасета, телета, но следващата тема, която попадна под зоркото ми око е: Флорида пуска 750 милиона генно модифицирани комари в опит да се намали популацията на обикновените комари, които пренасят болести. Както са казали старите хора, огънят се бори с генно модифициран огън. Впечатлен съм, честно. Това наистина е един прекрасен метод да се пребори почти всеки проблем. Ето, например, сутрин пускаме от Владея генно модифицирани пернишки шофьори в посока Перник и те къде е челно, къде е штанга решават проблема с натуралните пернишки шофьори. Истината обаче в крайна сметка е една: генно модифицираните комари отстъпват пред комарите на баба от село. Просто нейните са много по-вкусни. Сега, може дори и замразен. Трябва да го размразиш. Но както и да е. Пренасяме се директно към последствията от ГМО. 54-годишна жена се мисли за кокошка. И цитирам: лекари наскоро съобщиха за странния случай на 54-годишна жена, която е била убедена, че е кокошка. Когато мъжът й разбрал, казал само като коментар: да си беше избрала поне нещо по-прелетно, че поне да се махне от тук за половин година. Знаеш, с сезоните имам предвид. Съвсем нормално е човека да е малко изнервен при условие, че си ляга с кокошките. Мъжът ти обаче е бил известен с това, че пие като магаре, като свиня, но няма да има смисъл, но като магаре пие и затова съседите им наричали това великолепно семейство бременските музиканти. Истинските кокошки не са по-малко хахави. Ние открихме кокошка, която се мисли за жена. И то не каква, а ревнива и сприхава. На тези кадри може да я видите в очакване да се прибере петела, след като разбрала, че често прелитал до другия курник. Освен жена-кокошка и кокошка-жена, нашето скромно проучване за ментални аномалии ни отведе и до това момиче, което се мисли за куче. Оле, майко мила батенце. Да, то е обезпаразитено, мило, сладко и любвеобилно, но няма грацията на тази девойка кон. Боже мили, какъв е този изрод. Това, което виждате сега, не са роднините й, а кадри от тази сутрин на съвсем нормални хора от Северозапада, които се прибират от питейно заведение. Кокошка, куче или кон. Щом те влече, щом усещаш животното вътре в себе си, изкарай го, следвай го. Но от куче по природа до кучка за пари разликата е огромна. И защо казвам това? Защото, приятели, жена напусна работата си и изкарва пари, като се прави на куче. Тя не просто се прави на куче, ами работи като куче. В смисъл, не се изкривила от работа, ами работи на позиция куче. Лае, носи неща, които и хвърляте и ви ближе. Ще питате колко пък пари ще изкарва едно куче. Веднага ви казвам, 6 цифрена сума и то не в лева. Чакайте, съвсем спокойно. Долу, зрители, долу. Нали няма ви караме да давате лапа. Става въпрос за Съединените щати. Тук в България най-много да ви приберат от екоравновесие. Кастрацията ще ви е прихванат от заплатата. Това е в най-добрия случай. В най-лошия може и да ви приспят завинаги. И като стана дума за евтаназия, дали сте чували за съществуването на проект, наречен Евтаназия Coaster?
Или с други думи, скоростно влакче, което достига до несъвместими с човешката физика натоварване, нещо като чипоса на петица 98 година с фейслифт. Да не се отплесвам. Всеки, на който му е писнал, а това е бая народ, и иска да се свършва с тая мъка, отива, качва се на влакчето и след третия завой му издават смъртен акт. Което, както и да го погледнеш, си е бизнес. Особено до 5-6 години заради Били Айлиш. Това бизнес ще кърти. А ние по-тъпи ли сме от другите? Защо се пънем да привличаме туристи при условие, че даже ние предпочитаме Гърция? Просто трябва да сменим таргета и да привлечем еднопосочните туристи. Значи тук си имаме устройство за евтаназия. Имаме асансьори за евтаназия, магистрали за евтаназия, градски транспорт за евтаназия. Влизаш сутрин и миризмата на пропусната година пореден душ, всъщност пропуснат поредна година душ трябваше да е правилно да кажа аз, те приключва на мига миризмата. Този проект тръгне ли, верижно решаваме проблеми. Първо, празните хотели по морето ще ги напълним с трупове. Второ, да сте чули труп да се оплаква от обслужване? Не. Представете си само табелата. Крематориум резорт. Нов лъч светлина за депресирания ни туризъм. Нека да ви представя нашия първи гост, приятели. За него не е проблем да изиграе болно магаре, кикаща катерица, пор с ластик или крал Лир. Ако се подложи на натиск, може да изиграе Ромео и Жюлета в едно представление. За малко повече пари, естествено и дойка. Дами и господа, аплодисменти трябва да продължат Станимир Гъмов. Много викаме, много нещо. Добре вече. На ти? Мерси. Мерси. На ти или на вие? На вас. На вас. Значи това ще е трудно. Вас си с дас. Първо да те поздравя с много хубавото студио. Страшно е. Страшно е. Един ден може и аз да стана водещ. Заповядай. Не е добре платена работа, но иначе е симпатично. Но пък. Да. Те гледат повече хора. Сега ще го играем, че не се познаваме и ти дълбоко ще си изумиш от всичко, което ще питам. Вас. Питаме. Ще ви питам вас. Как сте? Уау! Така, достатъчно изумен ли съм? Изумителен въпрос. Благодаря, добре. Радвам се на крепко здраве, на театрални успехи. Това ще я те питам, почнахте да играете спокойно пак? Почнахме и дай Боже така да продължава, да. В чужди продукции снимаш ли се? Не се снимам. Никога не съм знал и преди, между другото. Кое? Дали се снимаш чужди продукции? Дали си се? Ето сега дойде момента явно да си го кажем. Пак ти казвам, изумителен въпрос. Поредни изумителен въпрос. Вика, си изумявам. Има още. Има поредно. Поне си искрен. Не съм участвал в чужди продукции. Чуждо ми е. Сериозно? Чуждо го усещам. Не да знам. Не мога да си представя. Ако е някакъв екшън, аз и в други интервюта, разбира се, по-слаби от твоето, съм го казвал, че тук и да участваш, ако е екшън, да кажем, ние българите умираме първи. Даже без реплика. Да кажеш нещо... И ако трябва да плащат на реплика за едно или ох, нищо не аз вземеш. Не, има българи, които си чужди продукции, си стоят до края. Почти. Хубаво да стоят. Много мразя Рамбо да ме убива. Накрая. Аз съм пацифист. Актьорът някога искрен ли е? Винаги е искрен. Ти що си мислиш, че лъжем, нали? Като на времето, що искаш да станеш актьор, нали? Айде, секс филмите остави. Ама да си кълбой и да убиваш, нали? Да, лошите. Да. Винаги. Да. Точно в унисон с това, затова те питах актьора искрен ли е. Имаме едно видеопризнание, едно скандално видеопризнание, свързано с теб. И ако искаш да го видим, и се връщаме обратно. Добре. Айде, там. Беше ми много трудно да събера сили и да говоря за това. Но смятам, че всичко, което ще кажа, ще даде сили и на другите кукли, които търпят, които премълчават. Вие се смеете, забавлявате се, но когато аплодисментите стихнат, светлините угаснат и завесите затворят последния процеп надежда, ужасът за нас настава. Той, Гъмов,
Изглежда мил, симпатичен, добряк, но това е само защото не е вкарал ръката си във вас. Всичко започна с леко помръдване на пръсти на сцената. Но с течение на времето той започна да става все по-груб и по-напорист. Първо реших, че се вживява в актьорската игра, докато един ден не се обърнах и не видях налудничевия му поглед. И как върхът на езика му се е показал доволно. Помолих го да се въздържа, защото аз съм обвързана свиня, но той продължи да бъде напорист, с поглед и с ръка. След снощното представление обаче той мина всякакви граници. След като завесата се спусна, той се нахвърли върху мен с целувки и ми каза, че съм страшна свиня. И ме желая повече от бедия човек лакът брада. Аз го отблъснах, но той ме заплаши, че повече никога няма да видя сцена. Гъмов е кукленият Харви Лайнстин. Гъмов има страшно много връзки, конци и движи всичко задкулисно. Той е ужасен, но и толкова секси. Дори някак ми липсва ръката му. Гъмов, нали няма да позволиш на Митко да ме измести от талантливите ти ръце? Така, всъщност, може би трябваше в първоначалния анонс аз да поведа на там или в началото още да поведем, че все пак ти си куклен актьор. Да. Споменахме, нали, мелпомени и така нататък, но силата ти е и друго. Хареса ми, че какво беше ръката? Ръката в теб. Актрисите лъжат ли по време на секс? Играят ли етюди по време на секс актрисите? Ще ги фанеш винаги. Колко да... Аз знам колко... Как си ги хващал, окей? Ами... Като опиташ с нея актриса. И точно откри седемте разлики, нали? Няма какво да се лъжи. В смисъл, спираш секси. Ти. Ах, ти. А теб случило ли ти се да си лъжеш, за да не лъжеш момичето? Да не обидиш момичето, айде. Какво да направя, за да не я обидя? Да кажем да си малко по-превъзбуден, отколкото има нужда, за да може тя да се почувства добре. При нас се вижда, няма как да си малко по. Окей. Откъде да е малко по? Не знам. Толкова. Госпожа от мен толкова. Честно, кратко и ясно просто. Как беше това? Мога по-бързо. Да. Чак, че се сетих за вид. Ревнив ли си, Гъме? Ако съм с така, може и да ревну, ако има с кого. Да. Сега ще ме питаш. Не, то ако няма с кого, за какво те питам, нали? Може да се ревнуваш е така залудо, нали? Просто някой. Да. Ще ревнувам вас, госпожо. А те ревнували ли се? Има ли за какво? Както казва... Франк Лойд Райт. Бащите ни, както казват, все има за какво да те ударя, нали? То е ясно. Да. Не може някъде да не си сгафи. Сигурно има за какво, ама... Градски транспорт возиш ли се? Център за градска мобилност. Да, скоро се возих в метрото. Много удобно, между другото. Не, защото от чужбина, нали, навсякъде има хората си правят селфите с популярни личности, които се возят из метро. Ти правиш ли си такива селфита? С популярни личности? Да. Да, последния път се снимах. Връщахме се от Варна, кацнахме на летището и викам, че фанем метрото. И всъщност ние си бяхме популярни личности, които се качихме. Ако поради някаква причина, не дай си Боже, ти в началото го каза, не дай си Боже, не дай си Боже, ако поради някаква причина трябва да спреш с театър, мисли ли си какво ще правиш? Тогава мога да отида към чужите продукции да се пробвам. На спокойствие. Ама вече такова от отчаяние. Отнемай. Има ли много телевизионна публика в театъра? И това дразни ли те? Не, що? Виж какво? Защото се държи по различен начин, поне. Телевизионната публика? Да, поне според мен. В смисъл, намаляват звука? Не, да кажем, че едно време театралната публика беше по-различна, а пък много театрални актьори започнаха да бачкат и в сериали, и в други формати телевизионни. И влезе много телевизионна публика. Идват заради това. Да. Не, предполагам. Със сигурност, виж какво? Със сигурност са пълни салоните. Сега, дали заради това, дали... Не си пепи очите, че може да има корона, да не... Не мога, като ме сърби, какво да правя с... Аз ще чешам. Ще ме... С
С лакет. С COVID. С лакет. Та прекъснах ти, извинявай. Ами предполагам, че го има този фактор. Разбирам те за какво питаш. Да, идват и заради това, че те дават по телевизора. Окей, сега правим кратка пауза и се връщаме после, за да продължим. А пък вие, ако не сте си купили сапун, сега е време да изберете какъв точно трябва да е този сапун. Такъв, който мие микробите, мие мръсотиите, мие дълбоки петна, мие плитки петна, мие лоши спомени, мие зли мисли, мие стари гаджета, мие нови гаджета или просто мие всичко. Здравейте, аз съм Милица Гладнишка. Подбрала съм ви 10 от моите любими парчета, които ще чуете тази събота в предаването на Васил Върбанов, моят плейлист по БНТ. Юху! Денят започва в неделя. С мен Георги Любенов. Предаването ще видите. Нови политически проекти. Цветан Цветанов, лидер на републиканци за България. Протестът и властта, коментират Татяна Буруджиева и Румяна Коларова. ГЕРБ пред изпитания. Димитър Главчев. Пламен Карталов. Фениксът на операта и балета. Бъдете с нас неделя. Започваме минути преди 8. Тази неделя в Арена Спорт очаквайте. ЦСКА и Лудогорец в груповата фаза на Лига Европа. Приемлив ли е жребия за българския шампион? Говори изпълнителният директор на Орлите Ангел Петричев. Еуфория в червено след успеха срещу Базел. Преодолима ли е групата за състава на Стамен Белчев? Мнение на една от силните фигури от стадион Българска армия. Матчът на годината за националния отбор наближава. Селекционерът Георги Дерменджиев, специален гост преди баража за Европейското първенство с Унгария на 8 октомври. Тенис на най-високо ниво. Магдалена Малеева на живо с коментар за представянето на Григор Димитров и Цветана Пиронкова на Ролан Гарос. Арена Спорт всяка неделя 12:30 БНТ 1. Полезни по някакъв начин с този рекламен блок, ако сте използвали тези безценни рекламни минутки, за да отидете до тоалет, например. Време е на бегон да се върнете, тъй като започваме. Даваме ви още 3 секунди. 2 секунди. Ти си. Здравейте! Здравейте! Що ме гледаш така? Гледах ти очите и мустак. Кое ти харесва повече? Мустак. Прости ми, смисъл... Няма нищо. И жените имат очи. Не всички жени имат такъв хубав мустак. Да. Окей. Така, време е ти обаче да разкриеш истинската си същност. Преминаваме към едно, не знам, предизвикателство или изненада как да му ръка, но направо отиваме на съседния сет, за да го направим. Готов ли си? Да. Айде. Така, сега аз и ти ще смесим гените си. Без физически контакт и риск от издръжка ще трябва да влезем в роли и да прочетем една кратка приказка на нашите зрители. Ти ще си Мечо, аз ще съм зайчето. Примерно. Сладка зайкиня. Усъмнали сме заедно след тежко парти. Почваме? Почваме. Ай. Слънчице. Да, Мечо. Ще станеш ли да направиш кафе сладката ми? Разбира се, Дайо. Благодаря ти, пиленце. Няма защо, златце. Обичам те, писе. И аз те обичам, пупчо. Имаш прекрасни уши, кадифенце. И ти си толкова мекичък, шишко. Чакай малко. Ти също не се сещаш как се казвам, нали? Да, хайде да си ходим. Благодаря. Нелепо, ама смешно. Его, благодарят хората. Схвана ли с устата? Схвана ми се, бе. Отива ти мустак, да знаеш. Аз съм малко кюсе и ще е много по... Що е така, мога да се движим по улицата? Двамата дядо Стевчо. Да. Добре, тъй като трябва да продължим напред една изненада за теб в момента, да вкараме още някой на този диван. Ако искаш, сяде. Добре. Не, ако не искаш, няма. Не бе, предпочитам да е жена. Че така... Добре, окей. Скъпи зрители, моля, станете на крака, защото става въпрос за зрителите в студиото, нашата любезна публика, а вие пред екраните в знак на уважение може да си преместите дистанционното от единия джоб в другия.
Моля за аплодисменти за дивото магаре на българската естрада. Добре познатата ни още по-любима Поли Генова! Не мога да чуя, че сме още в обстановка. Пусти. Ние пък с Гъми ще се целунем. Хубаво да е. Що? Трябваше както и да е. Аз реших да се съобразявам обстановки, еди, какво си, еди, що си. Ние сме си достатъчно близки. Дали? Поли. Искате ли... Откъде? Старата! Не хваща. От Евровизия. Аз си носих куфарите. Преди да изпратим Гълмо, защото няма да стои тук до края, за да може пак да се видим с теб на спокойствие. Гъм, към тебе има едно предизвикателство. Сигурен съм, че както аз изчерпвам от време на време, когато попадна в разни неприлични много ситуации, така и ти си стигна до ниво в кукловодството, при което правиш всичко с лекота и с лека досада даже. Ние много искахме това, което одеве си говорихме с теб, да ни изиграш една сценка с кукли. Под бюрото има две неща. Даже аз сега ще ги приготвя. Да вземеш нещо друго. Сега искам да изиграеш една романтична сцена. Заповядай. Нещата, които са под бюрото, са пожарогасител и гумено прасе. И ако може, еротична сцена между пожарогасител и гумено прасе. Това искам да го видя и аз. Това предполагаме прасето. Да, червено е. На първо четене ми хрумна следното. Естествено. Добре, малко е... Виж сега, ти ме улесняваш, но колко е часа? Има ли червена точка? Рано е. Рано е. Не знам, не знам. 10. Но не сме минали. Сега, нали... Може да го отвориш. Поли, защо не ми помогнеш? Ма ние с нея сме играли представление в кукления театър. Да. Не се шегувам, тя играеше главната роля. Аз бях мисличка. Играех. Тя е мисличката, аз бях Штъркела Штърпан. Не мога да се обърна хубаво към теб, че ми пречиш лауха. Да. Дай да бягаш тук, страх те. Не съм го гледал. И бяхме влюбени. Бяхме влюбени, да. Аз мисля, че ти да не те... Слушай. Бяхме влюбени, аз като Штъркела, тя като мисличка. Айде, Така че добре. не ми помогаш, айде. Аз ще играя прасето ти. Да. Напротив, значи сега с това нещо, аз не мога, това не мога да го обиграя, това си ти. Смисъл? Кое е смисъл? Казах ти. Стара дружба. Стара дружба. Тук да си оправяш бакиите. Така. Това, ако го натисна, лошо ли ще е? Нямам никаква представа. Ако го омажеш... Так му ще разбереш дали е инспекцията минало правилно. Още не ми е минало интервюто, дай поне към края. Между другото, да. Може би да няма напръскаме, Поли, че трябва да направим неща. Каквото направиш. Не, няма да го натискам това. Не знам какво... Това ме прилича на слон, примерно. Ето виж му. Така не прави слон. Сега детето ти, ако те гледа, просто ще те кара всяка вечер да му играеш. Сено пърди. Нелепо е малко. Да, чакай сега. Дали влизаме? Толкова се радвам, че най-накрая успяхме да се съберем. Мисля, че е достатъчно. Ние сме един за друг. Не, елате си тук. Стига. Не, верно, щом сме преди 10. Познавам ти режисьора и продуцента на предаването. Знам на къде бият с това, което ми дадохте. Няма да ви се случи. Благодаря ви много. От сърце. Може ли малко аплодисменти за тях? Понеже той Гъм верно, че открехна вратата, че сте играли и заедно, пък ти си озвучавал и много детски филмчета. Ако повишим възрастовата граница, би трябвало да се справите, нали? За? След 1 и след 12. И ще ви пуснем откъс от един филм. Така. И трябва една гореща сцена. И вие трябва да озвучите, като ще имате текст, който ще виждате на нашите екрани. Да. Чакахте. Извинявай, бях на левия завой на България и Гешов. Толкова дълго.
Да нямаш друга. Бейби, никоя няма като твоята ушна мида. Не ги крий, знаеш, че ме побъркват. Добре, нали няма как да пак да ровиш там с онова... Мислих, че ти харесва. Никой не хареса перо пълн в тъпънчето си. Писна ми да ти угаждам на фетишите. Добре, поне да ти го забия в косата, моля те. Добре. Кога ще си измиеш косата? Ами, юни, май... Това на гърба ти смушка ли, а? Я да видя дали ми съвпадат зъбите. Много ти е мазна кожата. Направо не мога да си издържа ръката. Да. Я. То гъс кога го отправя? Мерси. Накрая с последното изречение беше добре. Бяхте много добри. Без никакъв майтап. Айде. Да. Сега ни ласкаеш, нали? Не. Добре. Ще видиш после. Благодарим. Всичко е окей. Между другото, имаме още една изненада за вас. Отново ще играем една игра. И после вече си поговорим с теб на спокойствие. Много те моля. Ама ние ти изнесохме предаването. В обща линия така. Обаче ние после мога да отрежем каквото не е харесало. Да. И да остане само най-хубаво. Но какво точно ще бъде, ще разберете сега. Уважаеми дами и господа, както виждате, аз съм с пола. Това не е случайно. Под тази пола се крие нещо. Вашата задача е пък чрез напипване да познаете какво е. Почвам. Добре. Някакво дълго е. Чакай, аз ще видя. Дълго. Нищо особено. Средна работа. Мой ред ли? Изпотих се. Така. Чакай сега. Твърдо е, ама същевременно нежно. Малко боцка, бе. Я? Да, прав си, ама... Направо си боде даш. И уха е добре, според мен. Аз мисля, че е цвет. Да проверим. Айде, стига вече тая, нали? Ти ли ще си го извадиш? Роза е, да. Сега хващай само, че... Беше там. Не трябва да се хваща. Познах, че боцка. Налепо е, махам с отим си обувам панталоните. Гледам, че благодаря. И Поли, че станахте част от тая налепица. Гъме, благодаря ти изобщо като цяло, че остана на декор с Поли. Да. Какво искаш да кажеш? Че му благодаря. Да, Че аз го розохме преди това и него. Че за мен беше... Че за него беше чест. Ако искате едни аплодисменти, трябва да изпратим сега Гъмов. Това беше Гъмов! Благодаря. Аз остана да поговоря с Поли. Да съм сигурен, че ще си отиде. Аз не заради друго. Да се примъкна ли така насам? Да, моля те. Аз пък за първи път ще се чуда. Такава гледка имам тук, такава гледка, просто чуда се къде да, погледа ми на къде да се отмести. Затова веднага съкръщавам крачета. Много ти благодаря, че си тук. Ма няма защо. Че стана част от всичко, че станеш част от другото, което предстои. Шотландски боец. Думай, кажи. Как си, Полигенова? Много добре, благодаря. Знаеш ми бойното кръщение от децата. Няма какво да крием. Как жените, как си го правят това, като искат да не си късо с крака? Така, да, пъхай сега. Оп, айде. Не с друго, че не върви. Аз се нагледах достатъчно. Часа не е за физиология, чак до там. Както и да е. Как върви майчинството? Забавно е, много е забавно. Даниел е супер щур. Просто имам чувство, че има реактивен двигател, да, който не му свършва горивото. Единствено
така след обяд за 2 часа и половина, примерно. И вечер едва, ако можем да го приспим към 11, едва. Ама спи през нощта. Събужда Че аз като майка почне да те разпитвам. Не спах, защото не спах аз доста години и 2,5, почти никакво спане. Не, тарикат е голям, слагаме го в леглото, приспиваме го в нашото, излъгваме го леко така. След това той заспива, слагаме в леглото и в 4-5. Папа! И ние мълчим. Мама! Ние мълчим. И аз си казвам, добре, взимаме те за малко, дай така. Чия си Поли? Не си моя? Не съм. Не съм изпусна влак. Да. Изпусна го, Негова си? Да. Не, моя съм си. Само моя. Твоя си. Да, аз мисля, че това с притежанието... Заради твоя? Да. Питам. Да, заради заглавието на албума ми твоя и едноименната балада към него. Мисля, че урока с притежанието е хубаво всеки да може да го научи, да мине през това препятствие и приключение, че трябва да разберем, че притежание не би трябвало да съществуват и не би трябвало да има моя, твоя и така нататък. Смятам, че всяко човешко същество си носи своята индивидуалност и нуждата за лична свобода. И че трябва да уважаваме това нещо, дори към децата си, което е най-трудното според мен. Защото ти някакси факта, че си му дал живот, нали, че си го създал и че го отглеждаш, не трябва да означава, че че имаш пълната власт над него и че трябва да го управляваш. Аз самата непрекъснато, всекидневно си го се боря с това. Че въобще, че може да се пребориш с това, особено като майка. Ами може, трябва да си го налагаш. Понеже аз съм усещал и аз, дет не съм майка. Аз съм смеят се моите приятели, че съм от типа майки турлици, малко страшно положението. Но... Не ти личи, честно. Да, не си ме виждал с него да видиш какво е положението. Страшно е, но опитвам се наистина да всеки ден да си го повтарям и да не съм много страшна. Не си. В смисъл, ти ако си страшна, не знам. Ще влезем в едни много тежки дебри. Не си ме виждал. Не съм те виждал, да. Може би от друга страна си страшна, сега не знам. Там трябва да питаме и... Значи в играта с доброто и лошото Ченгез баща му, аз съм лошото, повярвай ми. Ти ли си чистиш къщи? За хигиена, като се запомня. Да, все още. Поделяме си задълженията. Опитваме се с Джозеф. Представихте се. Защото с пола съм и... Разделили сме си го така. Аз мия баните и санитарните помещения. Той се справя с по-големите площи, защото те са повече вкъщи. Там е... Прах и прозорци ми е най-страшно. Много е. Там е много страшно. И мене не мога да хванеш. Кога реши, исках една снимка да ти покажа, ако можем, ще ти я покажем сега. Кога реши, че време да скъсаш с бон-бон имиджа и да преминеш към ето това? Аз все пак съм на една вече, така да се каже, достолетна официална Христова възраст. Аз съм на 33. Официално си пораснала вече. Да, мисля, че вече няма от какво да се притеснявам. И особено когато нещо се прави с вкус и с естетика и така в рамките на добрия тон, мисля, че няма нищо лошо. Имаме същия стол, само че не знам дали ще стане същата фотосесия. Не. Имаме същия стол. Сваляй полата и да те видя. Добре, ще сваля полата и ще седна на стола. Ама трябва и ризата, и лечето, и какво правим? Не. Как? Аз съм там. Ти да виждаш нещо друго, освен крайници? По крайниците да виждаш нещо? Тато си. Ти и тато си нямаш. Нямам. Не, наистина нямам. Искам, взимаш сега стола у вас, снимаш се и ми пращаш снимката. То няма никакъв проблем. Аз нито имам нагоре нещо, нито надолу. Смисъл там... Да. Обещавам и ще я шерна. Обещавам, ще я публикуваме в социалните мрежи. Много ще ти е хубаво. Значи, аз сега ще взема стола, обаче... Всъщност, аз сега ще отида да взема стола. Някакво се обяснявам по 15 пъти, ще отида да го взема. Не си вързал връзките. Нищо. Виж какво, ние пари нямаме за много неща, така че които за панталон нямаме. Така, сега този стол ще го сложа ето тук. Така. И? Сега. Можеш ли да застанеш на него, както си във фотосесията? Без никакви съблични, естествено. Да. Ето. И? Така. Сега. Само секунда. Сега ще ми извадиш нещо... Какво казваш? Нищо, говоря си.
Какво ще ми извадиш? Ще извада нещо, да. Само да, секунда. да. Сигурна съм. Опаля. Не! Трябва малко да се намокри, за да може да набъбне хубаво с цикаса. В смисъл би го наплюнчил, но може би няма си толкова правилно. Я да видя двойка. 2,5 е моят номер, точно. Значи, който ти го е дал, много разбира от тази работа. Сега, поставяме много внимателно тръстиката. Чакайте сега. Боже, колко отдавна не съм свирила. Сега ми стана много кевско. Между другото, така и така сме влязли по темата. Моят преподавател, професор Сава Димитров, учредява конкурс, кларинетен конкурс тази година за първи път на името на неговия дядо, професор Сава Димитров, който всъщност е основоположника на кларинетната школа в България. Свирил е в Царския оркестър, въобще още от тези години. Аз го познавам, имах невероятното удоволствие този човек да ми преподава и той да ме въведе в... въобще да ме запознае с инструмента. Той ме подготви за музикалното училище. Тази година неговия внук, професор Сава Димитров, прави специален кларинетен конкурс за първи път по рода си в България с... Че си те представих ти и Бряма просто един до друг и ми стана... Така, аз свиря класика. Да проверя така. Този конкурс, въпреки пандемията и условията, в които в момента се намираме, ще се проведе ноември месец. Има международно жури с невероятна награда. Ще подарят който е най-големия бранд за кларинети, френски. Ще подари на победителя кларинет страхотен. Имат и още няколко награди. Много... Това е супер голяма възможност за младите хора, които те първа прохождат и са инструменталисти. Е много хубаво. Много се надявам младото поколение и следващите поколения да имат добра музикална култура в България и да знаят, че класическата музика е най-добрата основа за, ако искаш да бъдеш музикант и въобще да имаш култура, музикална култура. Така че... И не само деца. Така, сега, в този ред на мисли, аз никога не съм била най-добрата в класа си. За съжаление, инструмент е бил на второ място за сметка на това, с което се занимавам. Така че сега мога евентуално да изсвиря и да видим какво ще излезе. Добре. То не случайно ти е връчен. Ще изсвиря един до мажора, защото иначе мога да се изложа много, така ми е доста неудобно да го правим. Да видим, сега започваме с един сол. Ако искаш седни. Не искам. Значи свири се в повечето случаи, макар че понякога в оркестрите се свири седнал, е най-добре да си прав. Мога да дръпне един от големите. Не ми трябва такава голяма подготовка. Нямам да свиря да концерт. Не се притесняй. Нещо съвсем лекичко. Имаме проблем тук. Чакай сега. Тук. Много ми е неудобно. Хора, няма да извира нищо гениално. Нещо да помагам? Не. Много нацапахме платка и мънштука, но... Мога мила моя мамо да ти свира. Не дай към мен, аз съм погащ. Ужас. Да не опропастяваме хубавата детска песен. Да не опропастяваме красивия инструмент. Това е невероятен инструмент. Между другото, Моцарт го е въвел в симфоничния оркестър преди много, много години. Надявам се, че децата ще се заинтересуват и ще пробват да свирят на всякакви инструменти. Моля ви, не се отказвайте от класиката. Тя според мен ще трябва да живее вечно и е супер. И един ден, може би, моят син, който сам си намери една памфлет и почне да свири, може би ще иска да свири нещо подобно. Много ми е любим. Никога не можах да положа толкова усилия, но... Поне стана емоционално. Поне стана емоционално, да. Оставяме на Поли дъх за нея си, разбира се. А ние влизаме в едни бързи реклами, след което се връщаме обратно с нея. Аз ще си пляскам, сам не знам. Значи, Поли, сега ще изкаме една твоя песен.
която ако бяхме изпели заедно, нямаше да е на четвърто, а на 44-то място сигурно. Моите гени срещу твоите гени. Аз съм генова. Моите гени срещу твоите гени. Готова ли си? Абсолютно. Айде. You and I, we collide like the stars on a summer night. We can shine forever. And you and I, we live. What we feel is what is right. We can run like never. If love was a crime, then we would be criminals, locked up for life. But I'll do the time. If love was a crime, then we would work miracles high above the ground. They will never break us down. Jaime Luca, Jaime Luca, Jaime Luca. They will never break us down. Jaime Luca, Jaime Luca, Jaime Luca. They will never break us down. Искам, преди да продължим с разговори и да ти покажа какво държа за тези картончета, да ти пусна една анкета на твоята Адашка Поли. Харесва ли ви Поли Генова? Много. Виждал съм я една такава, с разни буи по косата. Много е добра и хубавичка. Не ви ли харесва? Много ми харесва. Коя песен ви е любима нейна? Тази, която е от Евровизия. Македонско девойче, китка шарена. Рибарски мрежи Ръчно изплетени. от тънка мъгла. Повече ли ви харесваше фамилия Тоника, когато тя пееше в групата? Не. Така повече ви харесва, така ли? Да, много повече. Ясно. Какво мислите за представенето на Поли Генова на US Open? Добре. Добре ли беше? Това, което казва, че има проблеми с форхенда, вярно ли е? Не. Кажете ми, господине, какво мислите за Нобеловата награда за физика, която Поли Генова получи тази година? Съм откъсан, аз съм от 19 век и аз нямам представа какво представлява тази госпожа. Вие харесвате ли книгите на Поли Генова? Поли Генова, да. Коя книга ви е любима? Сега аз по интернет съда някои работи, което ме интересува, така си го отбелязвам. А вие, господине, какво мислите за Поли Генова? И за управлението и като заместник министър по културата сега? Що бе, няма лошо сега, момичето има опит. Ще ви пожелаете на Поли Генова за 40-тия рожден ден? Поли Генова става на 50. Да. За това ни е гост. Чак сега, Поли Генова, кой набор ще става на 50? Ами, мисля, че е 70-та. По-голяма от мен. Да. Просто тя има няколко пластични операции, не знам дали. Ами не знам, аз мислех, че е по-малко от мен. Не и личи, нали? Какъв ген, какво не. Добре, все пак, какво ще й пожелаете за юбилея? Много любов. Поли, любовта на феновете ти в България е безкрайна. Виж, тук са ти оставили послание специално с любов. Това е до кукления театър. Това го знам къде е. Това трябваше и Гълбов да остане. Това е до кукления театър, точно отсреща. Ужас. Международния и кукления театър. Културната отсечка. Поли, завиждаш ли някому? Да, на хората, които сега успяха да отидат някъде на почивка. Благородно. Тук има едни песнички написани на тези талончета. Ти ще трябва да си теглиш. Така. И аз ще ти задавам въпрос. И да ми отговориш, пеейки. Добре. Готов ли си? Да. И все пак с пола. Аз съм готов. Моля ли по-неготов да бъдеш? До мен искаш ли да дойдеш да седнеш? Да, само трябва да си взема това, защото не ги знам тия въпроси на Изуса. То става някакъв блиц неземен. Добре, айде, дай сега. Така. Започваме с нещо си изтегли. Аз ще ми покажеш и на мен. Добре, аз ще разбера. Не, по-смешно е. Окей. Добре. Би ли пяла на протест?
Не обичам да се обвързвам политически. Не обичам да се обвързвам политически. Ако го правя, то трябва да има алтернатива и да имам решение на нещата. Аз не мога да познаем. Много си зле. Зле съм. Аз не е тук, защото съм добре. Ще ми покажеш ли? Зайченцето бяло. Колко съм прост. Аз през цялото време се чудих каква е тази народна песен. Как може? Добре, окей. Давай. Аз съм махнал тия деца гадни. Да, бе, да. Не, бе, не. Как може? Някоя чалга ще е сигурно. Окей, давате ли бомбони на малкия? Искаш ли друга? Не, чакай само да видя как да отговоря. Не му даваме, защото захарта не е добре за него. Evergreen хитове. Можеш. Добре, тая знам. Добре. Даже съм била на концерт. Каква е най-голямата пакост, която е сътворил до момента малкия? Днес ми разби окото долу, дори боли, имам синина. Не знам как ще спя и как ще я прикрия. Линкин Парк! Аз не съм ги слушал. Как ще не си ги слушал? Не съм. В смисъл, чувал съм една или две песни по радио, но няма да мога да възпроизведа. Никога не си пускал шоуто сутринта Линкин Парк. Не, наистина. Верно ли? Аз ги слушах, имах удоволствието и късмета да ги слушам, докато... Никой няма те лъже. Си бяха банда в пълния им състав. Те сега не са. 2011. Баш, какви неща се Стига да е вокалиста, нали? И той. И той. Ти къде живееш, бе? Очевидно в студиото. Да. Давай нататъка. Аз си мисля за един друг. Как ти... Въобще, какво ти отговорих? Не знам вече. Давай нататък. Ето. Тази песен не е на тази група, но айде да кажем, че... Не, да. Айде нищо. Ще я броим като отговор. Добре, питай Окей. Песен за короната? В смисъл за антипандемичен химн. Това е новото де от сръбската песен, дето тръгна. Не, то Македон, каква беше тази? Това ли ме питаш? Не, онова е Бела Чао, те направиха някакъв кавър. Да, това е италианска песен, да. Последният ми въпрос, то не е въпрос, дай 2 лева, но очевидно няма как. Ако искаш, изпей го. Кое? Дай 2 лева. Какво е дай 2 лева? Дай 2 лева е дай 2 лева. В смисъл, дай 2 лева, бе. Първо нямам кеш в мен, няма проблем. Какво е дай 2 лева? Две следи е песен на Щурците, не е на D2. D2 направиха готин кавър преди години. Дай 2 лева, дай ги 2 лева. Благодаря. Това беше. Мерси. Благодаря ти много, че беше тук. И аз. От сърце. Така хубаво ме изложи. По няколко параграфа. Аз, понеже съм в цветущо здраве. Ти пък си прекрасен, да. И аз си гледай чорапите на Angry Birds и си живее живота. Гледай, какво беше? Гледай си, какво беше? Не, как беше? Не, ближи си, сладоле, имаш още нещо. Карай си джета. Не. Дръж ми, еди какво си. Както и да е. Дами и господа, Поли Генова! Благодаря. Много. Драга публико, нямам повече. Ако плащате по-големи данъци, може и по-голямо предаване да направят от БНТ, ама за тия пари, за тази седмица, толкова. Другия път, пак в събота в 21 по БНТ 1, изпращайте ни вашите авторски резили и извращения под формата на снимка или видео на адрес bnt.saturdaynight@gmail.com. Ако пък свирите добре, соло или в група, сцената ни е отворена за вас. Най-добрите щяхме да ги качим на златен диск и да ги пратим до космос. Обаче е криза, има бюджетни съкращения и затова ще пуснем златния диск на Ейда и Сперадовската ръка. Това са анонси и хумор за накрая, напълно излишно, но сега ви пускам една песен на живо. Вярвам, аплодисменти още от Кристияна Асенова и Тоши. Айде! Мерси! Мога ли да вярвам, че когато остана сам, ти ще си до мене? Мога ли да вярвам?
вярвам, че когато остана сам, ти ще си до мен. Не мога ли да вярвам, че някой друг от мен